Готови ли сте за офанзива? В предаването ще видите теория на хаоса, наръчник за дискредитация, конспирация и власт. Подполковникът от Държавна сигурност Илия Илиев. Стефан Софиянски предлага Министерството на вътрешните работи да премине към президентството. Какви са мотивите на бившия служебен премиер за новия конституционен ред? Всички срещу Виктор Орбан. Започнали операция «Окрутяване на Опърничевия». Бившият дипломат Александър Йорданов в студиото. Искри между президентството и Министерски съвет. Ще поиска ли Румен Радев да определи новият главен секретар на МВР? Изводи след ремонта на правителството, говори депутатът от ГЕРБ Десислава Атанасова. 90-годишен пенсионер буди патриотизма с рецитали в собствен YouTube канал. Но стига ми тази награда да каже нявга народа. Умря сиромах за правда, за правда и за свобода. Историята на Петър Стаменов от монтанското село Вирове, от радист в секретните служби до съвременен народен будител. Всичко това до 19 часа. Офанзива с Любо Огнянов започва сега. Днес се навършват 110 години от независимостта на България. И докато съвременните българи отбелязват този ден с пътуване до Гърция, нашите предци са имали далеч по-възвишени идеали. Като, например, да обединим всички земи, населявани от българи. Затова въпросът, който може би всеки трябва да си зададе, от какво и от кого е зависим днес. И да разбере цената на свободата. Защото свободата не е само възможността да говориш, а и способността да мислиш. И тъй като седмицата ни даде пределно много примери за фойерверки в политиката, ще се опитаме да начертаем общите параметри на българската теория на хаоса или на конспирацията. А кой да бъде по-добър събеседник от подполковника от Държавна сигурност, психолога доктор Илия Илиев. Здравейте. Здравейте. Са, имаше един филм, който в България беше преведен като теория на хаоса. И там в трейлера имаше един надпис: заблудата е част, заблудата е игра. Да питам аз, заблудата част ли е от тази игра на нерви за представяне на едни интереси, които да бъдат замаскирани и да крият политическите амбиции на този или на онзи? Да, разбира се, че е така. Още от древността съществува това, което днешните военни хора наричаме СУВ. Скрито управление на войските. Ако не създадеш хаос, ако не маскираш поведението си, няма как да се случи. Вече войните се промениха много съществено с тези технологични, информационно-технологични революции и за това сега се говори вече за хибридни войни. Е, такава война в момента е факт. Тя се води. И именно за това скритото управление на войските, а част от войските вече са психологически центрове към разузнавателните и контраразузнавателните служби, към армейските служби. Част от тези скрити средства за въздействие са структури, които са медийни, информационни. И затова хаосът, разбира се, може да бъде управляем и неуправляем, но тези, които провеждат и създават този хаос, и за които става дума в теорията на конспирацията, са хората, които създават управляемия хаос. Сега да върнем малко хронологично събитията. Всичко започна с едно напълно случайно събитие, катастрофата в Своге, което даде начало на всички тези турбуленции във властта, оставки, протести. Това са няколко, според мен, паралелно съществуващи сценария за увеличаване на напрежението в страната, което обаче не е ясно в момента точно каква е целта. Да започнем от този протест, който миналата седмица, точно една седмица мина, беше в София. Организиран няколко месеца и така нататък. Виждате ли някакви общи черти с румънския протест? Те самите организатори бяха казали, че дори организатора каза, този, който заведе емигрантите от Румъния в Букурещ, ми е мой бизнес партньор. Правили ли са концерти заедно? Имаше ли някакъв румънски сценарий за такъв протест? Нещо общо има. В Румъния обаче имаше доста ясна цел и сравнително прилична организация. Не се стигна до нищо сериозно, но няколко дена имаше и сериозна посещаемост. Докато тук никаква организация по същество не се видя. Най-организираният човек там беше Йоло Денев, например. Дали? Значи, всичките останали хора така и не можаха да обяснят какво искат. Техните претенции бяха или нелепи, или смешни. А умишлено ли бяха толкова нелепи,
тези претенции, защото те говориха за някакъв швейцарски модел, за едни референдуми, за това как... Съд на всички, всеки трябва... открит съд, да, на площадата. Да, да, конвенти разни. Беше любопитно с прякото гласуване, избор на главния прокурор, на министър-председателя. Все такива неща, които са неизпълними. И разбира се, всичко това гарнирано с няма да има никакви партии. Обаче организатора, който е от, както някои хора хубаво казват, организатор на чалга концерти в Лондон, като че ли медийно не беше издържано изобщо този така наречен протест. И въпросът е следния. Дали беше умишлено всъщност толкова балански организиран този протест срещу мафиотското правителство или там всяки глупости, които би си бяха написали в искане. Може би да греша нещо, да съм пропуснал, господин Огнянов. Обаче, каква организация, като не се наясно, кой е то организатор? Обикновено се казва, организира се еди, кои си организират, еди, къв си протест. Там нямаше такова нещо. Не казаха кой той, който е организатора. Те ги оставиха да си направят нещо. Правилно ги оставиха властимащите, защото това беше един тест. А всъщност има ли потенциал за някакви по-сериозни протести, които да сварят властта? Защото знаем, че предстоят, а вече са и започнали, определени увеличения на цени на различни неща, на различни стоки. Това, разбира се, като тест е много полезно да се види. Видя се, че не става. Видя се още, че тези хора, които са дошли да организират... А защо чалга... не става? Защото хората, дето го организират, са некадърни, или защото хората в България не им се протестират? Защото, първо, хората, които го организират, са дотам некадърни, че те са напълно откъснати. Те не разбират целевата група, към която да насочат, или целевите групи, към които да насочат своите протести. Те не разбират за какво става дума. Те не можаха да привлекат нито отляво някого, социалистите, които и без това ви като ставка са презведена, и от друга страна тези, които са да българисти и прочие такива паркетни протестери, нали, те също не се присламчиха към тях. Никой. Слави Трифонов не отиде. Следователно, това е лишено от всякаква цел мероприятие, което изигра определена полезна роля, според мен, за управляващите. Показа им, че няма кой да ги сваля. Сега като професионалист в тази област, смятате ли, че медийно така наречения вопъл на емигрантите от чужбина, дето ще ли да се връщат и така нататък, беше пък доста добре управляван и медийно, защото спомняме си едни публикации за слухове, че някой въоръжен щял да нахлуе в президентството, да иска от Румен Радев да обявява извънредно положение и тем подобни простотии, които се лееха само в интернет, което не е регулиран изобщо. Интернет сайтове става въпрос, не Фейсбук. Фейсбук си се регулира, дет се вика, централно. Това е елемент от създаване на хаос. Правилно го направиха тези, които са заинтересувани, т.е. някакви медии, свързани с властимащите. Като кажеш, че утре предстои штурм на президентство, кой ще иде да штурмува президентство? За какво му е? Маса хора ги отпъждаш по този начин и те не участват. Българина няма да отиде да сваля в момента президента. Няма да ходи да се участва за някакви такива смъртоубийствени мероприятия. Няма, те не мразят дори управляващите по-единично. Те ги мразят всички управляващи. Криминално-политическата олигархия. Всички са маскари, нали? Всички са този маскари. Този рефрен на потенциалния революционер. Значи 2013 година показа... Колко е интересно обаче в деня на независимостта да си говорим за това? За зависимостите на управление хора. Ами, вие ще прецените, вие сте водещия. Според мен е интересно да се види, нали, че след 2013 година, когато се разбра, че ако няма 14 посланници, никой не да тръгне да руши властта, няма вече каквито и мероприятия, даже организирани да се проведат, няма да се стигне. Казвате, само глад може да изкара хората на рънка. Само глад? Да. И казвате и все пак и за посланиците, имайки предвид, че без външна намеса или благословия официална власт не може просто да бъде точно така. Ето, заменена. Да, ето името на Македония се заменя с масиран натиск не само вече на посланици, ами и на президенти като Макрон и други. Не става иначе. В Скопие в момента е стълпотворение да ги накарат тия хора да забравят, че са македонци.
Ами те никога не са били македонци, то пък егата и забравата ще бъде. Извинявайте. Ето, от Атина им подсказва един министър, така и така. А най-сетне спомнете си, че сте българи. До там сте. Ето кмета на Солун, да, даже изяде няколко шамара, защото той си каза, че македонците са българи. Но аз имам там едно много така драматично мнение. Той самия може би е такъв. Ето, в Солун, къде да са? Това е... Както и да е. Да оставим Македония за друга тема. За по-нататък в разговора ще имаме специална тема. Да си поговорим обаче, имайки предвид, че почнахме разговора за медиите. До каква степен медиите играят роля на мотиватор за едни определени правителствени промени или зад медиите се крият определени икономически интереси, които под благовидния предлог, че медиите са разкрили нещо си, всъщност показват на своите политически противници какво трябва да направят. Едни знаци през медиите в да момента, се прокарват. Имайки предвид правителствените промени, да поговорим за това. Медиите знаем, нали, че независими медии никъде няма. Независима вече информация, нали, независима... Това не е точно вярно, защото, както виждате, вие говорите напълно свободно в моето предаване. Да, обаче темите ги казвате вие. Нали? И знаете, че не съм екстремист и други неща знаете, които няма да направя във вашето студио. И правилно, и аз да съм, ще направя същото. Според това, кой плаща парите, поръчва музиката и да не се заблуждаваме, че е иначе. Но политическата класа, която зад нея евентуално стоят други сили, или вътрешно-економически, или външно-политически, тя в момента няма решение. И затова тя не иска такъв тип катаклизми да има. Тогава няма такива послания, поне аз не виждам, такива послания към медиите, които директно да целят смяна на властта. Няма го модела. Всички говорят, че трябва да се сменя модела. Включително правителство се създава, последното правителство в Германия се създаде за създаване на нов модел на управление. В ООН се говори за смяна на модела. В Америка се говори за смяна на модела. Къде е този модел? Няма го. Докато не се покаже какъв е, към какво отиваме. Когато отиваме към демокрация от социализъм, развит, нали така? Тогава хората излизат на улица, защото искат демокрация. Казват им какво да стане, какво реално може да се случи и те отиват да го искат. Сега никой не им казва какво реално. Социалистите какво казват? Ще управляваме малко по-добре от тия. Тогава що да идвате вие? Другите нищо не им казват. Тоест казвате, че в момента е безалтернативно. Да, безалтернативно. И затова хората не са на улица. Ми няма. Ето вижте, в Англия, в Великобритания не могат да се разберат по Брекзита. Вътре в самата Великобритания. Вижте, студената война, нали, хибридната война, да кажем, айде по-модерно, тя е вече вътре в Запада. И за това е маразъм. Постепенно всичко затъва. Няма значение, хората го усещат, разбират го. Българин е хитър. Не е 80% дебилен. Той е хитър. И той разбира, че добре, като смениме това, какво ще стане? Ще дойде някой още по-кофти. Няма никакъв смисъл. Добре, нали подава веднъж оставка? Втори път подава оставка. И какво? Идва пак. Значи, идващо гласува за него, нали? Значи тогава за какво да сменяме? Какво да правим по-нататък? И в същото време, тези, които управляват, в случая ГЕРБ с патриоти, нали, те каквото и да направят, става все по-зле. Цените ще се дигат и всичко, защото общо навсякъде е така. Хаоса, за който вие поставяте като тема, хаоса може да бъде организиран и го правят специални служби, военни служби и така нататък, за да скрито да управляват войските. Но има и неорганизиран хаос, който доминира в момента. Не се знае какво ще стане в света. Чакат сега какво ще стане в Съединените щати, например. Това е ключов момент, това е най-силната държава. Какво ще изберат републиканци или демократи, от което много силно зависи вече политиката. И тогава ще се тръгне към нов модел. И ако се изберат републиканци, каквито са очакванията, т.е. вълната на промяна, която имаше в Съединените щати да се затвърди, да. Какво да очакват всички тези хора, които бунят едни протести в не само в Румъния, опитват се в България, едни такива либералстващи икономико-политически кръгове. Какво тогава организирания хаос ще нараства. Ето виждате, САЩ се изтеглят от ЮНЕСКО. Изтеглиха се. Ще се изтеглят от Световната търговска организация. Заплашват. Изтеглиха се от екологичната световна организация. Разрушават се уния структури в света, които имат регулиращо значение. ЮНЕСКО няма кой знае колко регулиращо значение, обаче пък да кажем следното, че това се приема много добре от пазарите. Защото няма
напрежение сред, на пазарите. Хората, които се интересуват от цените и на петрола, и на златото, и търговията, виждат, че пазарите реагират много позитивно на всички тези търговски войни. Кои пазари реагират? Ето, китайският пазар реагира негативно. Руският пазар реагира негативно. Не, че е катастрофално, но мерките, които взимат в Съединените щати, са болезнени и за тези, и за онези. Целта на Съединените щати е да си върнат вътре индустрията, която излезнала навънка. Ясно, като, че успява, че с долара настъпват сериозни катаклизми. И това трябва да се види на къде ще тръгне. Дали по тръмповски ще тръгне да се... И да се върнем в Европа. Какво ще се случи, защото в последствията за Орбан говорим? Защото в Европа вече се започна една изнесена такава препирня битка между старите и новите интереси, които защитава Вашингтон. Битката е между либералната тенденция, която доминира на властова позиция в цяла Европа, всъщност, и новите тенденции, които са срещу нея. Либералната демокрация, която е псевдодемокрация, тя катастрофира. Не може повече. Национализма е опасен. Страшен е за много хора, защото той няма как да не се изражда на моменти, поне в крайности някакви. И вижте къде възниква. Възниква в Унгария. Преди войната беше Хорти. Възниква в Италия, вече управлява. Там се е родил фашизма. Той се е родил там. Не предвиждате пък война сега, защото някой иска да му затвори университета на един, който чакаше само някой пазар да се срине и да направи някой милиард. Ами, то си е война, нали казахме? Тя е хибридна война и тази война се води. Ми самия председател на ПЕС, Сергей Станишев, нали, той сложи знак на равенство между национализъм и нацизъм. Ето, значи, щом е национализъм, значи е нацизъм. А нацизъм, то е другото название на фашизма. Има ли подобни прояви и в България, имайки предвид опитите да се... Има ли приятелски огън в редиците на управляващата партия? Според мен, така да го кажем. Според мен, имайки няма. Предвид Александър Манолев. Според мен няма. Има една много-много предпазлива линия на премиера, който е решаващата фигура сред управляващите, да не създава катаклизми, да не създава конфликти, които да идват от неговия отбор. Ако някой ги създава, добре, ние ще реагираме по някакъв начин, ще дръпнем той, ще дръпнем оня, но вие виждате, трите оставки, които се дадоха, нали, това са хора, които всъщност не са виновни за това, за което ги обвиняват. Но трябва да се свали напрежението. Опитът да не се създава напрежение е опит да не се правят никакви решителни действия. Именно защото каквото и да направиш, се е лошо. По-хубаво нищо не прави. Да се снишим. Има такива моменти в политиката. По-хубаво нищо не прави. Да се върнем все пак към медийното противопоставяне. Виждате ли го? Аз не виждам медийно противопоставяне. Тук, там има... Как да се обясним тогава оттеглянето на номиниране за транспортен министър след публикации? Аз това имах предвид. Не може да бъде... Това ехо от онова голямо противопоставяне в Европа ли? Не. Не за Александър Манолев, а за тук противопоставянето на народен терен. Не, няма такова нещо. Външното противопоставяне е вътре в страните, в Запада. Там се води войната. Тук такава война не се води. Тук няма. Тук се чака. Какво се чака? Спомнете си геополитическата максима на българите. Формулирана Стамболов, Борис Трети. Винаги така. С Германия, никога срещу Русия. Така. Германия е окупирана държава, не може да проявява много инициативи. Но все пак имаме видимо послушание спрямо госпожа Меркел, въобще тези, които управляват там. И никога срещу Русия. И това го имаме. Не гониме посланици. Каквото може да направим, за да не се караме, с който и да било, го правим. Не трябва да се караме с мощната военна Турция и не се караме. Защото ако се скараш, с какво ще воюваш? Какво ще правиш? Нищо не може да правим. Плюсовете в този случай беше нулевия мигрантски натиск. Така. Защото мигрантите сътворяват удивителни проблеми там, където са минали и са останали. Така е. Обаче, ако ти го направиш драстично, както го прави Орбан, нали? Какво направи Орбан? Направи една ограда и каза, няма да минавате през мен. Много други работи направи.
Орбан да играе националистически, защото има две трети до три четвърти, има доверие. Зад гърба си доверие. Да. А има ли го тук Борисов или ГЕРБ и така натък? Няма. И ми като няма, играеш като че няма, защото формулата е либерално-демократична. Новия модел го няма още. Айде, дайте го и тогава. Докато го няма, по-хубаво човек, който управлява, да не се прави на герой, да не вади саби, пиштови и прочие, а да чака. Да чакаше още много преди новата ера препоръка. Когато пълководеца тръгне срещу противника си и срещне придошла бурна река, стои и чака. И ако има достатъчно търпение, ще дочака да види как бурната река влачи труповете на нетърпеливия му враг. А сега да се върнем малко съвсем към българските реалности. Значи, от една страна, хората, които зареждат гориво, знаят, че бензините скочиха до нивата, в които преди, мисля, 6 години имаше протести. Цените на хляба ще ли да се увеличават. Да. В същото време правителството обаче реагира, увеличавайки заплатите. Тази стабилност, за която те говорят постоянно, излишъците, които увеличаването на заплатите, не само бюджетния сектор, а и специално за учителите, които са доста сериозен брой хора. До каква степен това ще изолира тези бунтовни, клокочещото социално напрежение? И смятате ли, че е възможно нещо подобно да се развие, както през 2012 година, например? Няма да се развие нищо подобно. Значи цените на горивата, както всички знаем, играят. Като се дигнат цените на горивата, нали, на петрола, нали, се дигат цените на горивата. Ама като спаднат цените на горивата, на петрола не спадат цените на горивата в съответната страна. Да. Защо? Защото акциза е едно от най-доходните пера за държавния бюджет. Държавата може да дава, или както обича господин Борисов да вика, аз дадох, нали? Добре, нека да дам. За да даваш, трябва да имаш. Откъде да го вземеш? Ще го вземеш оттам, откъдето бързооборотните средства. Затова тичат да сложат върху цигарите там здрава ръка. Митници, каквото могат, не че са направили чудеса, но опитват се, нещо правят, нали, за да вземат повече, за да имат какво да дават. Макар че основното даване е от Брюксел, от това, което ни дават. Добре. Така, а като дойде 20-та година, какво ще дават? Ще приключим скоро. Как ще завърши българската теория на хаос? Ще завърши с снишаване. Тя продължава и така ще си завърши. Ние сме майстори на снишаването. Умеем го. Имаме традиции. Да. Добре, благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Стефан Софиянски предлага Министерството на вътрешните работи да премине към президентството. Какви са мотивите на бившия служебен премиер за новия конституционен ред? Всички срещу Виктор Орбан. Започнали операция «Окрутяване на Опърничевия». Бившият дипломат Александър Йорданов в студиото. Искри между президентството и Министерски съвет. Ще поиска ли Румен Радев да определи новият главен секретар на МВР? Изводи след ремонта на правителството, говори депутатът от ГЕРБ Десислава Атанасова. 90-годишен пенсионер буди патриотизма с рецитали в собствен YouTube канал. Но стига ми тази награда да каже нявга народа. Умря сиромах за правда, за правда и за свобода. Историята на Петър Стаменов от монтанското село Вирове, от радист в секретните служби до съвременен народен будител.